Йоанна, няма ли да ходиш? Я ела насам. Я ела насам. Няма да ти давам да ядеш. Ела насам. Искам да видя как ходиш. Може и кошничката да си вземеш. Йоанна. Айде, маме. Ела насам. Ела насам. Йоанка, ела насам. Йоанна, къде е Джамбо? Йоанна, къде е Джамбо? Хей, Джамбо! Диди. Айде, Диди. Диди, покажи как ходиш. Ела. Махни този плескан лигавник. Махни този плескан лигавник. Не. Я. Като големите хора. Стъпи хубаво. Стъпи, бе, маймуно. Защо не искаш като големите хора? Не иска. Мяу. Йоанна, как прави котето? Мяу. Мяу. Занеси го на тати. Дай ми котето. Дай на тати котето. Йоанна. Йоанка. Малката крава ли ви? Йоанна, на кого ще дадеш котето? Дай ми го на мен. Браво! Дай ми котенцето. Дай ми котето. Хайде сега при тати. Можеш ли да отидеш до тати? Кой хвърли котката? Дай ми котката, Йоани. Да не се подхлъзне на дрънкалката. Кой се подхлъзне? Йоанна, къде е Джамбо? Ще танцуваш ли с Джамбо? Айде. Ама стани права да танцуваш. Я виду не си Джо. Това е друг. Какво си имаш? Дрънкалка? И тя хвърчи. Дай на тати.
си. Искаш ли да ти го пусне да го бушкаш? Айде. Тя цурапа ли си е изгубила пак? Ей там. Да го пусне ли пак? Опа, леко. I like things that turn and spin. I like to wear glasses over my eyes. It doesn't really matter what color or size. Ивана, какво прави това момченце? Очила ли си слага? And I also like the girl in red. Айде, гуши. Гуши. In the middle of the day, Гуши. is that Какво има тук? slow night?